До края на този урок ще четете нови корейски букви. Без запомняне. Да започваме. Запомнете тайната на хангъл. Всяка буква е оформена като устата ви, когато я произнесете. Сега гласните. Слушайте и гледайте линиите. А, О, У, У. Сложете съгласна и гласна заедно и получавате сричка. Като строителни блокчета. Ваш ред. Прочетете ги на глас. Пауза, ако е необходимо. Удивително. Току-що научихте 0 съгласни и 4 гласни. Вече можете да четете повече корейски от вчера. Сега го запомнете. Отидете на korean.ueson.com. Безплатна практика, без регистрация. Връзката е подолу.